Здравейте, приятели! Добре дошли в новото видео, което сега ще снимам за втори път, защото първият опит не ми хареса. Да, направих цялото видео и осъзнах, че не ми харесва. Кофти, знам. Малко да си пилина. Бях си направила чайно, додето се подготвя за видеото. Е изстинал доста. Няма нищо. В днешното видео ще ви покажа как аз рисувам лице и един дисклеймър. Искам да знаете, че това не е професионален туториал, не е за реализъм и абсолютно по никакъв, никакъв начин. Аз не казвам, че това е правилният начин да рисувате лице, че е най-пропорционалният. Аз ще покажа как специално аз рисувам лице, за тези, които им е интересно. Ще започна с малко така теоретично обяснение. Първо, анфас, профил и 3/4. Така, това са перспективите за лице. Първата перспектива, анфас, принципно не са само за лице, но за момента сега ще обяснявам за лице. Анфас, когато виждате отпред лицето. Тоест, когато седите право срещу човека, лицето му спрямо неговата позиция е анфас. Профил е когато го виждате отстрани. А пък 3/4 е когато го виждате под ъгъл 3/4. Тоест, това ще рече ето така. Нещо от този сорт за 3/4. Тоест не ето по този начин, нали, окото така. И така нататък. Виждате, нали, сами какво е положението. Една секунда само. Да, след като теоретично ви обясних за тези перспективи, които сега ще заградя с различна форма, за да ги виждате по различен начин. Днес ще ви покажа как аз рисувам анфас. Това е може би лесната част, защото останалите са по-така наречени advanced. Тоест те са малко по-труднички за рисуване. Ми отне доста време да се науча да ги рисувам и все още не съм се усъвършенствала. Затова ще започнем с анфас. Анфас първо ще започнете с едно кръгче. Това кръгче ще е голямо колкото ви харесва. Направете го както ви харесва. След това правите една черта, която да го разделя на 3 части, като продължава малко извън него, за да можете да направите челюстта. След което ще си отбележите къде са очите. Те са в началото на там, където почва челюстта. В края на кръгчето е носа. И долу, вече където, нали, започва челюстта, долната част, са устните, но да не са залепени за брадичката. Така. Ушите е много важно да запомните. Те са в рамките на разстоянието от окото до носа. И гледайте да не ги правите големи, защото отстрани се виждат целите, но отпред не. И от тук, нали, започваме с очите. Очите са много важни. Много е важно да се постараете да има поне едно око разстояние между тях. Гледайте горе-долу толкова и да са еднаква големина. След което леко ще си поизтриете тези линии, които направихме, за да не ви пречат. Ако ви е трудно да направите вежите или очите, гледайте да ги правите елемент по елемент, така че да ги правите едновременно и да се получат горе-долу еднакви, но не се притеснявайте, не винаги се получават еднакви. Затова просто се постарайте. Сега ще отбелязваме и носа, и устните, като гледаме да ги отбелязваме с кръгчета и да си направим врата, за да имаме ориентири по него. Окото трябва да е във формата на успоредник горе-долу, затова аз го правя като успоредник, но накрая не го завършвам и там, където трябва да е слезния канал, има лека чупка, лека извивка, както виждате. Слагате едно кръгче по средата, запълвате го и слагате светлосенки отгоре надолу, прогресивно намаляващи, т.е. горе по-тъмно, долу по-светло. Отстрани ви показвам какви видове мигли можете да правите. Аз ще направя втория вид, който е при по-притворено око. И разбира се, и отдолу има мигли, затова и те трябва да се сложат. Показвам го на чисто, за да видите горе-долу как трябва да изглежда окото, тъй като е много малко на рисунката и няма как да го видите това, което аз рисувам.
Сега просто следвате стъпките от преди малко, правите си чертичка и отгоре една дълга и същото отдолу, само че наобратно. След което, разбира се, ще си направите и веждите, като те следват посока, първо тръгват нагоре, а после леко настрани, защото има хора, които очертават веждите и ги запълват целите смоли, в което не е много правилно, да знаете. За по-реалистичен ефект ги правете по-отделно всяка част на веждата. Тук очите малко не се виждат, защото се е замазал молива, но няма нищо. И преместих камерата, за да ги виждате по-добре. И разбира се, не е фатално, ако правите доста грешки и триете. Просто триете и правите, докато не ви хареса. Разбира се, внимавайте да не скъсате хартията, защото на мен ми се е случвало. И сега, разбира се, ще започнем с носа. Той може да е елементарна чертичка до доста детайлно, както го правя в момента, като гледайте да не е прекалено много, за да не стане прекалено претрюфено. И устните, за тях в основа се прави като малко емче и се удължават отстрани. Ето, отстрани ви показвам горе-долу как се прави. След което, разбира се, ще си направим устни. За устните е много важно да запомните, че трябва да се слагат цветосенки, като се започне отвътре навън. Вече стигаме до косата, която е по избор, като моят съвет е да не я правите косъм по косъм. Първо я очертайте като едно цяло и после добавете малките детайли. Важното е на вас да ви харесва и надявам се, че това видео ви е било полезно, защото на мен такива видеа, когато се учих да рисувам лице, ми бяха изключително полезни и отново ще повторя, че това не е най-правилният начин, по който можете да нарисувате лице. Със сигурност има видеа, в които се показва по-хубаво как се рисува лице, но все пак за тези от вас, които им беше интересно, радвам се. Надявам се да е било от полза това видео за вас и ако е така, можете да оставите палец нагоре, да се абонирате, да споделите видеото с някой приятел и да ми оставите един коментар. Благодаря, че гледахте. Аз съм Ива. Чао!